Добър ден, казвам се Пламен Пъчев, преподавам в Югозападния университет в Благоевград. Завършил съм в бившия Съветския съюз, международни икономически отношения и имам няколко специализации в чужбина. Бих желал да споделя с обучаемите моя опит, свързан с проблемите, те са доста широки, на масовата комуникация, на така наречените по-български връзки с обществеността, известни като Public Relations, и да направим една група, в която да решаваме проблеми. Проблемите са най-различни. Комуникацията и информацията, която протича в една средна фирма, се различава достатъчно много от тази, която е характерна за мултинационален концерн. Фирмите имат собствена фирмена култура. Комуникационните потоци се управляват по различен начин. Понякога те така се управляват, че не достигат до реципиентите, т.е. този, който трябва да получи информацията, да я изпълни. А в стопанската сфера изпълнението значи да се извърши някаква операция, някаква дейност и тя да донесе някакъв приход, който веднага рефлектира и в заплащането на този, когато касае тази информация. Информацията диспергира. Тези процеси не протичат, намаляват се стопанските показатели на организацията и се намаляват пряко или косвено и доходите на работещите в нея. Има и друг интересен аспект. Какво ще получите като отговор, ако пишете, да кажем, на министър-председателя на тази държава? Не знаете и се надявате, че той няма да ви отговори. По-лошото е, ако ви отговори нещо не по същество, нещо формално, нещо, което не довежда до комуникационно протичане между различни агенти. Всъщност няма особена разлика между този, който работи в обществената и политическа сфера и този, който произвежда стоки или предоставя услуги, които се тарифират с пари. Ето затова мисля да ви донеса от моя личен архив писма, които съм разменял с официални институции. Ще ги анализираме, ще видим дали са по същество, каква е тяхната конструкция, какви са хипотезите за писмо, което инициирало отговора от най-високо възможно ниво. Ще говорим и за това как да използваме най-достъпната, най-евтина и масова комуникация, която имаме в интернет. Когато ви се изпрати служебен мейл, дали трябва да отговорите, какво трябва да отговорите, каква е нормалната схема за формулировка на един отговор. Кога искаме да покажем на изпращащия го, че въпросът, който е свързан вероятно с бизнес предложение, не ни интересува или ни интересува, но ще се заемаме с неговото решаване по-късно. Всички тези неща са твърде любопитни, ще се опитаме да ги изясним в един еднодневен курс, ще се опитаме да дадем възможност да сработи този консултантски принцип, а именно когато един заинтересован от консултантска услуга попита по-опитния и по-врели кипелия в тези неща, съответно опитният консултант казва: ако обичаш, дай си часовника, за да погледна и ще отговоря на твой въпрос, колко ти е часа. Така че тогава, когато се събереме и поработиме по нашия курс, ние ще се опитаме да направим такива дискусии и да обсъдим такива казуси, които касаят всички или повечето от участниците. Смятам, че това ще ви бъде като минимум интересно, бих се надявал, ако то е и много полезно.